Много интересен човек и ние нямаме търпение да се срещам с него. Говорим за виртуоза на акордеонист е той днес. Въпреки, че като дете е мразал да свири и тайно е чупал клавишите, за да не могат да го накарат. Упоритата му баба обаче всеки път давала акордеона на поправка и слава Богу, защото иначе нямаше как Мартин Любенов днес да прославя България по целия свят, да бъде наричан в Австрия революционер и да бъде поканен да работи по музиката към филма «Борът 1» и сериала «Хъшове». Именно този гениален музикант днес е наш гост. Марти, здравей! Здравейте! Добре дошъл! Много е забавно началото на твоя музикален път, като че ли. И са откъде този детски инат и тази очевидно яростна съпротива поне в един момент срещу свирането? Може би от това, че Бог да прости, баща ми беше барабанист. И като всяко дете съм искал да бъда като баща си. А, т.е. ти си искал да свираш на барабани, а не на акордеон? Да. Обаче, моята баба за един рожден ден ми подари акордеон. Защото дядо ми пък свирил много хубаво на акордеон. А тя пък, да. Тя пък иска ти да свириш като дядо. А наистина ли в началото ти си чупил клавишите на акордеон? Да. Как го правиш това нещо? Ето така, хващаш клавиш, да? И го дърпаш лекичко нагоре и той се чупи, вилката се чупи. И ти така унищожаваш акордеон? Да. И то не може да се свири? Еми не може да свири, ама те купуваха нови. Аха. Добре, кога се предаде? След 742 щупния кордеон. Предадох се след като срещнах моят учител в София, Ангел Вангелов, за който му благодаря за всеки един показан тон от него и всяко нещо, което ми е показал за този инструмент, защото е човекът, който ми е накарал да се влюбя в този инструмент. Какво е специалното на акордеона? Защо човек може да се влюби в един акордеон? Ми той е специален като звук, като саунд, нали, в Западна Европа е страшно популярен. В Франция можеш да свалиш гадже с акордеон, например. Ти правил ли си го? Питвали сме се. Аха. А успешно ли беше? Успешно. Е, това е. Сега, ако ми кажеш, че така си свалил жена, ти вече не си имаше филмова историята. Да, не. Добре, окей. Съм жени предстои. А, добре, но сега, ще имаш жена до себе си. Има. И така. Та ти всъщност тогава вече започна сериозно да се занимаваш. На каква възраст беше? 7 годишен някъде. Съвсем малко. 8, да. Добре, а ти спомена за дядо ти. Вярвам ли, че той е бил придворен музикант? Да. Свирил е за Бори... Точно така, да. Живели са във Варна и там е бил част от оркестъра в оркестър на флотата или нещо такова. Какви истории? Ходил е в Евксиноград, предполагам. Какво се разказва във фамилията? В моята фамилия мъжете са почти винаги музиканти. Значи, ако имаш дете, знаеш, че това дете един ден ще се занимава професионално с музика. Моя син направи завойна. В смисъл, не иска да се занимава с музика. С какво? IT специалист, в смисъл. Виж, момчето е по-разумно. Да. Ама ти не подхождаш като баба си. Не си упорит, очевидно си му дал възможност, като не иска да... Не, да избере. В такъв случай, да. Но е много музикален и страхотно прави битбокс. Аха. Има си го така в себе си. Много, много обича музиката. Харесва и моята музика също така. И Марти, твоя път вече, нали, 7 годишен, започваш да се упражняваш, така да си кажеш. Кога ти бяха първите вече успехи, твои лични успехи, в които ти се изправи пред хората и свири нещо, което ги въздигна? Аз същам се, че 15-16 годишен вече свирех по Софийски кръчми. Работеше си? Вече си работех, да. За кинта. И какви кинти изкарваше? Ми бяха съвсем солидни. Солидно сме печели в тези времена. И не съм го правил заради парите. Правил съм го в любовта си, в желанието си да се развивам и да общувам с музиканти и да уча. А с училището какво ставаше на фона на това, че толкова малко? Ходихме на училище. Малко закъснявахме, ама... За първите часове. То е нощен живот. То е нощен живот, е така. Как влезе в Джулиард скул? Моля? Как влезе в Джулиард скул? Там
Беше лесно, защото трябваше да направиш видеотейп с... Видеозапис? Видеозапис, да. С свирня на акордеона? Точно така, и ги изпращаш и има комисия, която... която преслушва и... И за тебе беше лесно? Да. Защото за много хора е трудно. Е, те най-вероятно цял свят праща такива видеа, нали? Е. И какво и те ти казаха, ела, моето момче, да учиш при нас? Ми, да, можеше. Аз отидох, всъщност не ми хареса и оттам нататък... А защо не ти хареса в едно от най-престижните училища за изкуство в света? Защото трябваше да... да живея на място, където наистина се чувствах себе си. В смисъл... За мен Америка е нещо друго. Много грамадно, много... И там техния студентски град не ти хареса? Не, не. Като си дойдох в Европа, като заселих в Виена, тогава си дойдох на моето. А защо добра Виена? Виена, защото и моят учител живееше там. И той все още живее там. Защото е един център на изкуство, в който... всеки един артист има възможност да се развива мултикулти. Срещаш различни хора от различни краища на света, опознаваш нови стилове музика, нови култури. Много красиво място. Много красиво място за развитие на музикант. Един от така емблематичните ти проекти, да го кажем с това клише, се нарича Don't Worry, Be Gypsy. Така. Тоест, не се притеснявай, бъди циганин. Ром, цигани, не знам коя дума не е избираш ти в превода. Да, ти имал ли моменти, в които си се притеснявал и обстоятелствата са налагали да се притесняваш от произхода си? Не, не. В никакъв случай и в следващия си живот да се родя смисъл като циганин, ще се гордея с това нещо. Защото аз определям хората като мисъл, като енергия. Това кой какъв е, това слабо ме интересува. Това, че за съжаление по света има тесногради хора, също слабо ме интересува, защото до някъде те не са и виновни, че са такива, защото така са възпитани. Само можеш ли акордеона една идея напред, за да не се удря в брошката, защото звука страда? Да, по-добре се чува. Да, действително. За тебе няма никакво съмнение. Ние разсъждаваме по същия начин, но също така сме заобиколени с хора, които не мислят така. За съжаление, да. А ти как си обясняваш това, че ти самия не си бил обект на дискриминация, докато си бил в България, въпреки произхода си? Ми, защото е въпрос на среда. Ако за някой е проблем, че някой просто е ром, това е един проблем. Но ако казва този ром е лош човек, това е друг проблем. Тогава и аз съм против него. Това е логиката. Да. Да, но ти всъщност никога не си изпитвал наистина на гърба си дискриминация, расизма. Не, не съм. Може би защото съм бял. Да, да, да. В този ред на мисли ти не си класически циганин, така си. Не, не си мургав и тъмен. Но разбирам всеки един човек как живее, как се чувства, защото важно е човек да има ясни цели, да има добра енергия и да може да споделя всичко. Малко екзистенциален въпрос, може би. Не знам дали... Трябва ти го задавам, но все пак, защо мислиш ромите в България толкова години не могат да влязат и да се интегрират? Така както на нас не си иска, заедно да живеем всички и да творим заедно живот. Принципно е възможно, но ние не сме виновни, аз ти не сме виновни за този проблем. Проблемът е станал преди много години, когато някой е решил да ги отдели в края на града, в края на селото, да ги затвори по някакъв начин. Да ги изолира. Да, като си е мислил, че е решил някакъв проблем. Напротив, той си е направил проблем, защото той е създал град-държава, в която не знае какво се случва и какво ще се случва от тук нататък. Добре, нека да поговорим. Как стигна до това да пишеш музика за Борът едно? Тогава работех с един лейбъл немски и бях записал един нов албум в тяхната издателска къща. И кандидатирахме с наша музика за лентата на Борът едно и
те харесаха тази музика и... И я взеха. И я взеха, да, и я залепих. С Саша Бара Коен виждал ли си се? За съжаление, не. За съжаление, не. Много харесвам. Борът 2 гледа ли? Гледа го и много се гордея също, че имаме наше момиче, което взима участие и справил страхотно. Само да вмъкна новината. Вчера Мария Бакалова е поканена да вземе участие като член на Академията за Оскарите. От доста хора избрани. А тя попада в това, така че може би ще бъде и член на Академията. Добре, сега, аз не знам каква част от нашите зрители наистина знаят твоето име, но за тези, които не го знаят, да кажем още един път, че ти си направил доста впечатляваща световна кариера. Имаш големи награди, престижни. Живял си 12 години в Виена и от няколко си се прибрал в България. Какво го наложи това? Защо? Ми, как да кажа, някаква носталгия почувствах след смъртта на баща ми. И реших, че мога да продължа и от София нататък. Всеки голям град има летище. А колко често ходиш до летището? Еми, сега заради този капан COVID не ходихме често, но сега пак активираме неща, пише нова музика, пишем нови проекти. Тоест тук си щастлив и се чувстваш добре? Да, да, винаги съм бил щастлив. И може ли в България един музикант от световна величина да се развива? Принципно, може. Би могло. Би могло. Сега ще видим и с новото Министерство на културата как ще се случат нещата. Ти за какво зависиш от Министерството? Това са платформи, които ние зависим от тях. Ако те решат да правят повече, ние ще имаме повече. Ако решат да правят по-малко, ние ще имаме по-малко. Говоря национално. Да, да. В случай, ако си вече светски познат, тогава фърчиш. Да, изнасяш перформанси навсякъде по света. Да, с подкрепата на Министерството. Да, но би било много хубаво, ако в България има повече качествени проекти и да се лансират качествените неща. И Мартис, кое си се гордееш най-много така, ако трябва да си отличиш едно твое постижение от всички? От писането на музика за различните филми, от наградите, световни награди? Какво бих могъл да се гордея? Нещо, което ти е най-топло. То, може би, моята гордост е от това, че имам дар от Бога. И съм благодарен за това нещо, защото бликат идеи всеки ден. В смисъл, взимаш инструмента и нещо ти идва и днес да правиш 5 такта, ама ги правиш. Ние ти благодарим, че си взел инструмента и така ще помолим да се възползваме от това, че и ти и твой акордеон сте тук, за да ни свириш нещо. Какво? Един котешки марш свира в моя. Защо котешки марш, бе, Марти? От толкова сложни композиции. Защото коментирахме какво означава световен хит. За мен световният хит на тази земя е котешкия марш. Това е парче, което малък и голям може да го изсвири без никакво познание. На теория, музика и така нататък. А я да видим един голям с много познание как ще го изсвири. Акордеона е твой. В стил варненски танц. На Варна ли трябва да черпат? Да черпат. Марти, благодарите за това гостуване, страхотен си.